Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Розвери и ние сме Gameplayer BG. И така, както виждате в заглавието, в този клип ще ви покажа кои са основните половини за един Minecraft сервер, без които Minecraft известен сервер няма как да има и как да си инсталирате. И така да започваме. Първият е Essentials. Това е възможно най-якия полин. Най-важният. Без Essentials нищо не става. И така ще ви дам линк, цъкате да бъде download, ето този линк ще ви го дам, и цъкате download. Нека в троянски кон ми намери компа, няма проблем. Никакъв. Поне така се надявам. Цъкате download на World Edit, на World карта, това са най-важните плейни, както казах. Group Nature. Download Essentials. И след като си downloadнете Essentials, ще ви даде някакъв такъв архив. И ще отива в папка с сервера да ви го покажа. И така трябва да маркирате тези файлове и да ви пренесете в папката Plugins. За всеки плugin ще има отделно ревю, но сега ще покажа. И така, World Edit, цъкате винаги запазване или Save. Забравих да ви кажа, трябва да изтриете Essentials Protect и Essentials Anti-Boot. Това пречи на това някакси тези, които са делпнати и нямат топ, не могат да билдат в сервера. Това е супер шибано. И така, World Guard, това е за защита на спавна. Повечето от вас може би знаят за World Editor, какво служи. И много се извинявам за този звук, просто някаква главна, и така. Сега, докато ви стигнали World Guard и Group Manager, това е половина за ранковете. Цъкте само на това Essentials, Group Manager. И ето го. И така, след като го направите това, влизате си в Browser и чакате малко. Забравих за малко да забравя. Ето един още много важен плugin за регистър тези команди. Линкове за всичко ще има в описанието. Това. Не се ми трябва релоди. И ето тук. Изпидал така си там лоба. Да. Докато ви зареди, трябва после така да се задържите на плugина и да го преместите в папката Plugins. Само джаровете ви трябват. Папки не ви трябват. И така. За Group Manager трябва супер много работа, за да дадете permissions на всеки ранг. И затова ще ви изпратя нещо като ще кача config файл, по-скоро папката, в който са настроени доста рангове и всички нужни. Точно. И така, докато зареди сервера, Minecraft не трябва да се включи. Отново се извинявам и за тези звуци. Първо, да, има всичко. И така, след като ви зареди сервера, трябва да се покажат тези папки. Само Essentials и Group Manager трябва да се конфигнат. И това вече започва шибаната работа. Ето е супер шибано. Ето аз съм ненавиждал.
сега ще ви покажа основните команди. За всеки плагин ще има отделно ревю, как се използва. Да видим консола само. Колко дата ще има. И така. Да влезем в сервера. Опа. В сервера. И да, Admin вече работи. Той се използва така, регистър, тест. И готово. GMC D поне. Охара ще се опна. Да ви покажа командите главните. Warp, Power, така, Power. Я, снижката не работи ли? Аз опнах. Пишем на коен Land и ето това. Това. Леле. Essentials може би не работи този сайт. Така че негови Group Manager, които е Permissions, ви препоръчвам да го изтеглите това. И ето, пишете две наклонени, пишете Set и примерно Stone. Най-готиен плагин за мен. Пишете две наклонени Undo. Не може само това. От много други неща се правят. Примерно е така. Set 0. Да усетнем R. Пишете на Undo. И ето една много интересна команда за мен лично. Хацил. Quartz. Запетая. 150. Опа. Значи направим 10 на 10. Не би трябва да върви. И ето я прави всякакви неща. Команди за уроци ще има в следващия туториал. Вие можете да си видите командите от Help. И там си пише всякакво изпълнява. И това бяха главните плагини. Ревю на всеки ще има отделно, което ще направя скоро. Сега съм ви показал само как да се сложите главните плагини. И примерно на Group Manager ще има конфиг и на Essentials, които трябва да слагате цялата папка и... Не, на Essentials само Java трябва да сложите, а на Group Manager цялата папка. Демек, тази я изтривате и слагате другата. И това беше за този епизод, всичко от мен. Дано да ви харесало. Най-важното е да видите линковете в описанието и до скоро!